този урок е втора част на най-често бърканите думи в английския език. Продължаваме от номер 18 до 35. Цялата информация от урок ще намерите събрана в безплатен PDF файл. Връзка към него има в описанието под видеото. Линкът ще бъде активен само 7 дни от датата на качването на урока в YouTube. За да не пропускате урок и имате достъп до PDF файловете на време, абонирайте се за канала. А ако натиснете и камбанката, така ще получавате уведомление при качването на всеки нов урок. Ако моите видеоуроци по английски език ви допадат и ви помагат, ще се радвам да ги харесате и да ми напишете коментар, макар и само като едно емоджи, защото това ще бъде обратна връзка за мен от вас. Ако пък мислите, че уроците биха били полезни на ваши близки и приятели, споделете ги! Благодаря ви, че сте избрали да гледате моите видеоуроци по английски език. Номер 18. Lay, lie. Lay означава лежа. Susan wants to lay down for a few minutes because she feels dizzy. Сюзан иска да си полегне за няколко минути, защото се чувства замаяна. Susan wants to lay down for a few minutes because she feels dizzy. Lie означава лъжа. He tends to lie a lot. Той има склонност да лъже много. He tends to lie a lot. 19 номер. Lead и lead. Lead означава олово. Lead is a chemical element with the symbol Pb. Оловото е химичен елемент, който се отбелязва с символа Pb. Lead is a chemical element with the symbol Pb. А lead е неправилният глагол, който означава водя, ръководя, а също така може да означава и каишка. Глаголът lead е неправилен и съответно формите му са lead, led, led. Примери. The whole group voted for John to lead the expedition. Цялата група гласува Джон да води експедицията. The whole group voted for John to lead the expedition. А в значението си като каишка, your dog should always be on a lead when you're in the park. Кучето ти винаги трябва да е с каишка, когато си в парка. Your dog should always be on a lead when you are in the park. 20 номер имаме думите lose, като едната се пише с двойно О, а другата само с едно О. Lose, изписано с две О, означава хлабав, разхлабен, свободен, за дрехи, например. Ето и няколко примерни изречения с употребата на тази дума. This screw is a little loose. Този винт е малко хлабав. This screw is a little loose. When it's very hot outside, it's better to wear loose clothes. Когато навън е много горещо, по-добре е да се носят свободни дрехи. When it's very hot outside, it's better to wear loose clothes. И lose като глагола губя, който е неправилен и съответно формите му са lose, lost, lost. Ето примерно употреба. I lost my train of thought. Това е идиоматичен израз, който означава загубих си мисълта. I lost my train of thought. 21 номер. Past, като миналото форма на глагола pass, и past, като минало. Past, като глагол, е правилен и затова в минало време получава окончанието ed. Превод подавам, например, за топка, минавам, издържам за изпит и примерно изречение
I passed my last exam. Издържах последния ми изпит. I passed my last exam. А past, като думата означаваща минало, history is the knowledge of the past. Историята е познание за миналото. History is the knowledge of the past. 22 номер. Peace. Две думи, които се четат по един и същи начин, но означават различни неща. В единия случай peace означава мир. Пример. Tom needs peace and quiet to write his book. Том има нужда от тишина и спокойствие, за да напише книгата си. Tom needs peace and quiet to write his book. Другата дума peace означава парче. Например, What's that piece of paper on the floor? Какво е това парче хартия на пода? What's that piece of paper on the floor? Номер 23 е двойката думи personal и personnel. Personal означава личен. May I ask you a personal question? Може ли да ти задам личен въпрос? May I ask you a personal question? A personnel означава персонал или пък личен състав. Например, If you have any questions, you can always turn to the personnel manager. Ако имаш някакви въпроси, винаги можеш да се обърнеш към управителя на личен състав. If you have any questions, you can always turn to the personnel manager. Двадесети четвърти номер. Тук имаме двойка думи, които се изговарят по един и същи начин, но се пишат по различен начин. Става дума за думите plain. При единия вариант на изписване, plain означава обикновен, изчистен, simple. Например, Dorothy prefers plain designs for her home. Дороти предпочита изчистените оформления за дома си. Dorothy prefers plain designs for her home. Другия вариант на думата означава самолет. Our plane can't take off due to a technical problem. Самолетът ни не може да излети заради технически проблем. Our plane can't take off due to a technical problem. Под номер 25 пък имаме три думи, които се произнасят по един и същи начин, но се пишат по различен и означават съответно различни неща. Pore. Първата дума означава пора, т.е. пора на кожата. This powder covers the pores and makes your skin look smoother. Тази пудра покрива порите и прави кожата ти по-гладка. This powder covers the pores and makes your skin look smoother. Другия вариант poor означава беден. Peter grew up in a poor family. Питер е израснал в бедно семейство. Peter grew up in a poor family. И третата дума pour означава наливам, изливам. Betty spilled a little bit of coffee while she was pouring her guest a cup. Betty разля малко кафе, докато пълнеше чашата на госта си. Betty spilled a little bit of coffee while she was pouring her guest a cup. Номер 26. Отново две думи с еднакво произношение. Principal. В първия си вариант думата означава директор. Sam's school has a new principal. Училището на Сам има нов директор. Sam's school has a new principal. А във втория си начин на изписване думата означава принцип. Lucy lives according to her own principles. Lucy живее според собствените си принципи.
Lucy lives according to her own principles. Номер 27. Role. В първия си начин на изписване, role означава роля. Johnny is very happy because he got a role in the new school play. Джони е много щастлив, защото получи роля в новата училищна пиеса. Johnny is very happy because he got a role in the new school play. Във втория си начин на изписване думата означава ролка, руло. Например, role of film. Ролка филм. Roll of toilet paper. Ролка туалетна хартия. Roll of carpet. Ролка килим. Или sweet roll. Сладко роло. Тоест с някакъв сладък пълнеж. Номер 28. Stationary. В първия си начин на изписване думата означава неподвижен, стационарен. Пример. There is a stationary camper in our neighbor's garden. В двора на нашите съседи има стационарен кемпер. There is a stationary camper in our neighbor's garden. Във втория си начин на изписване означава канцеларски материали. The office is almost out of stationery. Канцеларските материали в офиса почти са свършили. The office is almost out of stationery. Номер 29. Then. Then означава отколкото. Cindy is taller than Monica. Cindy е по-висока от Моника. Cindy is taller than Monica. С други думи, тази дума се използва, когато правим сравнение между две неща. Втората дума, then, означава тогава. I saw it was sunny outside and then I decided to go for a walk. Видях, че навън е слънчево и тогава реших да излезна на разходка. I saw it was sunny outside and then I decided to go for a walk. Номер 30. Имаме there. В първия си вариант на изписване означава техен. It's their car. Това е тяхната кола. It's their car. Във втория си начин на изписване there означава там. Your sunglasses are over there. Слънчевите ти очила са ето там. Your sunglasses are over there. В третия си начин на изписване there имаме съкратения запис на they are. Те са. Слято се изписва с апостроф there. Пример. They are wonderful people. I've known them for 15 years. Те са чудесни хора. Познавам ги от 15 години. They are wonderful people. I've known them for 15 years. Единственият начин да се направи разлика между тези три думи е да се съобрази в какъв контекст се използват. Именно той ще подскаже и тяхното значение. Номер 31. To, като предлога за, към, да и в. И to изписано с две ота, което означава също. Примерно употреба на предлога to. Go to London. Отивам в Лондон. Go to London. Go to the cinema. Отивам на кино. Go to the cinema. A road to a village. Път към селото. A road to a village. To give something. Да дадеш нещо. To give something.
To send something. Да изпратиш нещо. To send something. Или face to face. Лице в лице. Face to face. Когато изписваме to с две ота, казах вече, че означава също. Ето и пример. I like pistachio ice cream too. Аз също обичам сладолед с вкус на шамфастък. I like pistachio ice cream too. 32. Toward, towards. Това е една и съща дума, която означава към, в посока на, по отношение на. Но се пише по различен начин. В американски английски думата се пише и произнася toward, а в британския towards. Отзад се е появило едно S. Примери. Lucy leaned toward или towards Vivian and whispered something in her ear. Lucy се наведе към Vivian и прошепна нещо в ухото. Lucy leaned toward или towards Vivian and whispered something in her ear. И още един пример. The dog was running toward или towards his owner. Кучето тичаше към собственика си. The dog was running toward или towards his owner. 33. Waste. При първия си начин на изписване тази дума означава талия. Vivian bought herself a skirt with an elasticated waist. Vivian си купи пола с ластик в кръста или с ластик на талията. Vivian bought herself a skirt with an elasticated waist. При втория си начин на изписване, waste означава хабя, прахосвам. Например, a waste of time – загуба на време. Или to waste words – да хабиш думи. The movie was awful. I didn't like it at all. And I wasted 2 hours. Филмът беше ужасен. Изобщо не го харесах и загубих 2 часа. The movie was awful. I didn't like it at all. And I wasted 2 hours. 34. Wonder. При първия си начин на изписване, тази дума означава скитам се, бродя. Пример. We spent the Saturday afternoon wandering around the old town of Plovdiv. Прекарахме съботния следобед, бродейки из стария град в Пловдив. We spent the Saturday afternoon wandering around the old town of Plovdiv. При втория си начин на изписване, wonder означава чудя се. I wonder how he managed to handle the problematic situation. Чудя се той как успя да се справи с проблемната ситуация. I wonder how he managed to handle the problematic situation. И последно, 35, whose. В единия си вариант на изписване, whose е съкратената версия на who is, което означава кой е. Примери. Who's there? Кой е там? Who's there? Друг пример. Who's calling? Кой се обажда? Who's calling? Във втория си начин на изписване, whose означава чий. Whose phone is this? Чий е този телефон? Whose phone is this?